Заедно средим шлейки. זה יישאר סיבות. שכרגע נשאר, הוא יכול לערוך אותו. Най-сериозно. Това е учебник. По който се преподава методики, учебника е доработван, един от авторите вече няма другите има един, който се замества с знам си кое издание е преработено. Приближаването. Исторически момент. Това е исторически за Русия момент. Ами да. Ти представяш ли си това нещо го няма в София и в Русе? Да. Това ли се прича? Малко по-напред. Един щастлив човек. Още един. Двама. Само, че това няма и да обърне го, че напочва да крепени. Vai na terceira, vai saber Модата е навсякъде около нас, във всеки детайл. Днес ще си говорим за модата на пазаруването. Като в най-големите киносалони в света, вие присъствате на премиерата на първия ритейл семинар в България. И понеже сме в Русе, килимът е в модерния дунавско-син цвят. Русе винаги е бил градът на аристокрацията и тук винаги първо са пристигали новостите. Не по Дунава, а по въздуха дойдоха и нашите известни лектори. Ави Алкаш, Муки Гредингер и Пак Ландърхил. И понеже всяко изключително събитие не се случва без българско участие, нека ви представя нашите домакини – господин Додоленски, господин Йотов и господин Стоилов. Пространството, в което се намираме, не е просто магазин. Това е център за пазаруване, където центърът сте вие. Тук вие сте кинозвезда, а кой друг освен Ария Сби може да ви накара да се чувствате специално. Добър ден на всички! Искам да ви приветствам, приятели, колеги, партньори, всички, които са важни в нашия сегмент и сектор са тук. Благодаря за това, че уважихте събитието, макар че доста кратко беше анонсирането му. Но дълго време си задаваме въпроса с моите колеги, какво трябва да направим. Се опитаме големия кораб малко да го пораздвижим. Няма да е лесно, няма да е като моторна лодка, но трябва да започнем от някъде. Много тежка 2009-та, тежко започна 2010-та, всички знаем каква е ситуацията. И все пак се опитваме да направим всичко възможно, да започнем да мислим позитивно, което е едно добро начало. В тази ситуация, която наблюдаваме напоследък, виждаме по-голяма и все по-голяма промяна в тенденциите на поведение на всички потребители. На всяко едно ниво, за абсолютно всичко. Опитваме се да го разберем, опитваме се да се адаптираме към това и
Може би за целта сме поканили един от най-големите специалисти в света, Пако Андерхил. Наистина гурото на ритейл и мерчендайзинг в света. Консултант на много компании. Не искам да споменавам никой от тях, защото поне 10 човека виждам хора, които работят и са партньори в компании, които са Пако им е консултант. Защо тук? Много пъти ми задаваха въпроса, кой ще дойде в Русе, защо в Русе? Ами ние малко да се изфукаме. Да видите какво правиме. Познавате фирмата ни от отдавна. RSB е от 2000-та година на пазара. Открихме мола в София 2006-та, мол Пловдив 2009 година. Тази година ще открием тук. Мога да кажа, че I really want to take this opportunity to thank all the RESB team, the press team, about organizing this great event. I wish you a pleasant stay. There is a lot of fun to come. And we started with quoting Alfred Hitchcock, and I think if we are talking about dreams, we will finalize with quoting Walt Disney, who said that all your dreams can come true if you have the courage to pursue them. So we will meet here in a few months in the opening. Thank you very much for coming. We are here today together to have a vision of what the nature of our future is. The future of this mall isn't just the cold concrete that we see today, but is the courage of people like Peter and Mookie, who correctly conceived that this is a place that has a destiny. How do we conceive of an international tourist location? If I think about Dubai today, one of the most important recognitions that we have is a recalibration of money. We passed over a very magic moment in 1992, where the majority of money held in the hands of people across the world, the majority of money was held in the hands of people who had earned it in the course of their own lifetime. It means that they did not inherit it from a grandparent. It wasn't the legacy of an industrial aristocracy. It was the fact of an entrepreneurial culture where people had vision, people produced, and people succeeded.